Здравейте, аз съм Тагеймър БГ и днес мисля да играя нещо и да ви обясня какво ще става с моя канал и главно имам само тези игри. Почти нищо друго не играя. И ще играя Pocket Miner, ама мисля, че телефон ми ще обърнат настрани. И да ви обясня, че ще снимам на други игри, ако ги пращат и ще продължа да... Ако пращате някакви игри и на тях ще снимам, може да ми давате идеи какво да правя. И най-главно ще снимам на Майнкрафт. Ще или можете една игра има, ама не знам, не е много прочита при българите, ама интересна. Гравотопия. И ще снимам на Шелинг, ще дойде то. И сега ще играем 2-3 игри на тачи да почна. Като за начало, ако заредим скоро. Чакам, защото тая реклама много ма дразни. И нямам никакви чествия, наскоро съм почнал. И ми пуска. Така. Трябва да събера 8 желязо за 2 ключа. Да почвам. И нищо не намирам. Намерих някакъв камък. Да намеря един чест, поне да го отворя. Ето. Едно от 8. Злато си намерих. Айде, прецаках се. Нищо. Много малко пари ми дадоха. Да си сменя само героя. Ще играя още няколко игри. Толкова. Защото за начало съм. Това тук изобщо не е писал. Може да ми дадете идеи. Ето това. Въглища. Тук ще дойда. Нищо не се намира. Още желязо. Не още, дето ми е първото желязо. И там. И тук. И тук така съм изпуснал. И ето тук да почна да купа. Чест. То ще го отворя за първи клип. И е възстановяване на кирката 2. Гранатки. Хора, не. Успях. Какво е това? Добре. Умрях. Нищо. Много малко пари ми дават. Нормално с един диамант, 12 въглища. Трябва малко да поигра повече. Може да видите картите. Ето. Това са ми картите. И не знам какво се прави толкова много на играта. Да вземем едно такова.
карти излязоха. Че го имам? О, това го нямам. Това го имам. Това го нямам. Не. Само... Да, ето го. Но сега имам две такива. Какво? 25. И 150. Добре. Нещо, което се повтаря. Още една последна игра. Ако може да ми дадете някакви по-добри програми за снимане, защото тая... Виждате, мисля, че го виждате на страни трябва да гледате. Това е първи канал, зато може малко повече да не му разбирам, но помогете. Чуйте малко се. Ай, стига бе. Само камъни излязоха. Тук нищо не намерих. Добре. Още един чест. Есть, дрил. Айде още един. Това искам да се взема. Някакво нещо се взех друго. Ето тук, от тук. И след тъй, надолу, тъй. Айде, киркът нам защупи. Да видим колко пари съм събрал и... Пак много малко. Че ми дате една стинка съм дали. И... Значи, забравих да си отворя честовете. Да видим какво ще излязат от честовете. Че са от честове и това е малко тъпо, с друго не разполагам за момента. Добре. И толкова беше от мене. Абонирайте се и